Бакладжана се реже на решетка, соли се, слага се черен пипер и олио. Изпича се заедно с едни нарязани на купчета домати. След като и двете се изпекат, бакладжана с вилица се разбърква, след което с една лъжица се добавят изпечени домати. Пълнат се с тези изпечени домати. Както гледаме, няма да ви стигне. Всеки може да си импровизира както му харесва. Аз добавям това, което ми харесва, е синьо сирене. После ще сложим смесен обикновен кашкавал и чедър. Поръсва се отгоре върху всяко бакладжанче, пече се докато се разтопи съвсем малко, даже може и на изключена фурна.